Света на автомобилите в една минута. Opel се отказва от плана си до 2028 година да продава само електрически автомобили. Компанията отчете свиване на рентабилността през последните години. Производителя обяви, че докато търсенето на клиентите не се промени, ще продължи да разчита на настоящата си стратегия. Mitsubishi понижи прогнозата си за своята годишна печалба с 30%. Причината – митата на САЩ. Компанията сега очаква да отчете оперативен резултат от 70 милиарда йени, което е по-малко от предишната й оценка за 100 милиарда йени. Германският автомобилен сектор съкращава работни места заради икономически проблеми. Перфектната буря от индустриални предизвикателства натежава върху най-големия европейски пазар. Страната преживява съкращения на около 7% от работните места или около 51 500 позиции. Абонирайте се за актуално!